На 25 февруари се проведе първото издание на състезанието по сноуборд в дисциплината Slopestyle Купа Мальовица. Над 60 млади сноубордисти се впуснаха в първото за годината състезание в тази атрактивна дисциплина, а организаторите от Boroboard успяха да изненадат участниците с уникалното и изцяло ново трасе, създадено в комплекс Мальовица. Ми, какво да ви разкажа? Прекрасно време, хубави хора, позитивна енергия, съдействие от курорта Мальовица Ски, от всички хора, които са тук на територията на това прекрасно място. Най-важното е, че така всички успяха да се справят прекрасно, без да има такива сериозни наранявания, както се казва, и травми в този така труден спорт, нали, тази снежна акробатика. И какво ви кажа, щастливи сме, доволни сме, една хубава загревка за държавния шампионат, който е следващата седмица на Осогово. И мислиме да продължиме с тази инициатива и за в бъдеще да направим поне още две купи в тази посока, тук на същото място, да поддържаме трасето, на което ще може да се практикува този така ценен за нас и атрактивен спорт, тъй като е доста проблем в България в момента с наличието на такъв тип съоръжения. Така, затова отново благодаря на Мальовица Ски за съдействието, което ни оказаха, да сме щастливи и ние, и децата, и всички. А това е първото издание на Купа Мальовица, или? Да, второто е като купа, но е първото като дисциплина в тази посока. Младите състезатели, разпределени в категориите U8 до U19, демонстрираха невероятни умения и уникални трикове на подготвеното специално за състезанието трасе. А какви са впечатленията на участниците, ще разберем сега. Отчаст съм доволна, като си има превичния първо състезание и първо каране на парк. Съм доволна, но знам, че мога и по-добре. А я ми кажи, времето оказа ли влияние на трасето, тъй като наистина е слънчево топло? Ами в началото беше заледено, което означава, че е много по-бързо и твърдо, когато, нали, паднеш и мъчиш. След това като се стопли, умекна, което пък забави трасето и да, оказа влияние, макар и малко. Но... А напрежението по някакъв начин повлиява ли, или тъй като ти вече каза, че седми сезон състезаваш, си успява да го изчистиш? Ами все още си го има напрежението, все още се боря с него да мога, нали, да не ми оказа такова влияние, но определен с годините вече мога да се контролирам много повече. А един така по-любопитен въпрос, имаш ли някой любим трик? Ами от грабовете, любимият ми е ноуз граба. В момента работи върху бек 180 с Стелфиш, който за сега ми е любим. Здравей, ще ми казваш ли как се казваш първо? Карина. А фамилията? Карина Демирева. Кажи ми, на колко години си? Не знам. А може ли да ми кажеш от колко време караш сноуборд? Ами от 3-4. И си много добра. Днес на състезанието се представи страхотно. Я ми кажи, доволна ли си ти? Да. А кое ти беше най-забавното от състезанието? Ами тази част с скока големия. Страхотно. А преди ходила ли си на състезания? Не, това не е първото. А ще продължаваш ли да ходиш? Да. Подробности за състезанието, категориите, участниците и неизменно победителите на Купа Мальовица очаквайте много скоро единствено в програмата на Хоби ТВ.